нас имаха възможността да участват в една пародия на обществено обсъждане. Мафия! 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 Свистина! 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 Хора без морал! Не бивайте морал! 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 Да се обжалват решения, те утре ще искат да забранят и вашият глас да се чува въобще. Такива недемократични и тоталитарни принципи ние не подкрепяме, защото живеем в 21 век, информирано общество, демократично общество. Она гори справеца да се чува по-далеко. И тук не става въпрос за компромиси и не става въпрос за договорки. Тази кауза е висша и ние ще се борим за нея до край. Борба! Победа! Революция! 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 Тук е млада България! Българският плащ, който конституция е на всички нас. Ви предлагам да запееме. Кой не скача и не пее, той за плажа не миле. Кой не скача и не пее, той за плажа не миле. Кой не скача и не пее.